Час. Георгиев внесе един удар. Аре, въздушно удар. Па! Дай малко аз да се... Искам... Весо, ще кажеш нещо на майка. Една от мишите ми е да стана фотограф. Пръсти! Свърши, не успя. О, горкия ти. Вес. Горкия ти, просто. Георги. Георги! Фил тъпо ти, бе. Я гледайте, Веско, как ме те. Аз ще снимах сега школа да те пусна на малко. Само трябва Хубав да съм. има лайка и нещо да наблизо. Аз не мога да си... Георги не е такава фотография. Георги снима. Ето, вижте ме мене. Георги снима. А вижте ме мене! Аз снимам! Снимаш. Ето че стачки. Ти си някакъв Кристиян мултифункционален. Кристиян Маймулата. Не се виждаш, ама нищо. Лапа. Пак не се виждаш, ама... Сарка, че ти приказвам работата, ама... А, кози курито и то снима. Добре, де, не отваряй така уста. Вземеш да глътнеш нещо. На, ще готвя тебе. Да, добре. Абе хора, вие ме снимате, ма не ми дадете пари. Типа много искаш. И на мене! Снимахте ли карикатура, ма не ми дадете? Ето я и добрата баба чистач на вход. Б. Индекс! Къде пише индекс? 613 в вход. Абе, това е Б, бе. Вход Б, искаш ли? Пише Б, бе. Дай ми фотоапарата да се парализира. Себе ми те, сей си. Добре, ще си седи. Я гледай такъв глупав пасат минал отзад. Не, това не е загледано. Ей, ти не си загледана. Порше Карера, виж. Да. Аз съм Юсейн Болт. Куда, бе? Не ми е любимото такова. Любимата ми е Астон Мартин 077. Аз съм Мартин. Цел Смит Санч. Какво? Цел Смит още не е такова. Видео! Има. Видео! Цел Смит. Първия модел. Добре. Първи модел. Видео, Георги, на какво се хвана? На Астон Мартин. Ама богати вено 16 по 4 или супер спорт? Чекай, гледай места! Не хубави гледки. Виж ме, Георги, Вес тръгва да бие румяна. О! Георги, снимай! Снимам. Мерси, Кристияне. Набий на Весо. Весо, тебе още снимам. Дай сега. Сега стой така, че се да убия Кристиян с фотоапарат. Себе, добре, добре, стоим. Си излапа. Ти дръжа. Това е едно псе блю. Блю! Не бе, стой тук е блю. Не, сега гледайте като го оплаши как бяга. Да! Я гледайте, Митю, колко си обнал. Това не е Валю. Това не е той, бе. Ела тук, бе! Абе, това не е той, бе. Колко пъти ти кажа? Я гледайте, Митко се стопил. Не беше той за чест. Ако виж как бега. О, как бие. Юро! Да, стига. Шамар, снимай ме! Аре, бе, 3 часа не мога да изметете. Шамар! Ела мети, бе! Ела. Аз мета. Оставам на любовниците да метат. Ай, сега ще бъда пребит. Я гледайте. Здравко се ядоса. Виж ме, мене ме снимай! Кристиян отгоре се радва на румето. Волете се. Любовта си е цела. Само Само дето. Добре, обърни се. Къде е круасан? Аз не мога го видим на фотоапарат. Трябва да го снимаме със светкавица. Та маймуна. Чай да разгледам дали има да пусне светкавицата като фенерче. Снимай ме! То не мога да видя. Чай. Не, опашка, трябва да си сложа една изкуствена опашка, че ме снимате като маймун. Абе, мога. Абе, това ти си те опашката ти разсея вътре. Ей! Иначе си същата маймуна. Имам и опашка! Не мога. Чакай. Не, Не. Мъжете ми шапа тук. Не разваляй мъчата на едно малко момченце. Не ги разбивайте. Бах ти малкото момченце. Стига бе, ти си по-дръц една година и половина. Георги, кое е това малко момче? Добре, да спомени. Аз? Не си малък. Козирумито нещо се прави тук. Я бе има какво прави. Курикузи, бе, няма. Ако Християне стига си почне нека да има ли? Здравка се прави на някакъв професор, който няма бъде никога. О, бръкна ми в окото. Нищо, жив съм. Ми така се радва. О, де, бръкна ми по двете очи, бе. Чакай, така трябваше. Да.
Ай, сега ще ни се радват през тераста. Така, семейство. Еди, кое си? Михайло. Ти под къде ги знаеш? Михайло. Ма я и не го изчисти така. Корикузито. Чупа главата. Псува като дърт циганин. Ето е маймуната. Я си правя малко експеримент. Дърти. Кристияне, аре малко дърти десър. Кристияне, фани някой клони дърти десър. Беги бе! Кристияне, какви по-добри възможности имаше? She's a dirty dancer. О, Митко вади тупани. Аре, ела ми. Не, стига. Не бе, ще строши апарата и после трябва да строши. Само я снимай. Пуй, като удариш апарата, ще ти... Мене сега. Ще му удариш накрая. Машината. Утре от 8:30 ли сме, Крос? Не бе, от 9. От 8:30 сме. Не знам. Кажи, че сме от 8:30. 8:30. Кристияне, сега за тия Не ногти. те нацепих. Ама с ногти ме нацепите, че да през. Здравче, точно ти! Най-големия... Не казвам какво. Дразнител. А мерси? Добре. Да. Да. Аз не съм любима. Ето го и най-големия мечтат. Ари, извинявай. Аз утре не съм ще тука. Къде си? Аз пътувам. Днес колко часа? Искаш ли да те изпратя? Да, бе, Много съм красив, нали? аз през цялото Корикузито не е хубаво като мен. Пусни апарата, бе, Митко го е поверил на мен. Аз вече не го поверявам на никой. Бъда тай. Митя, я снимай. Ще снимам